Здравейте, моето име е Филип Манев и аз съм менеджер транспортна фирма Логистика. Тази седмица ще ви срещнем с Димитър Груев, който е наш дългогодишен шофьор, с който ще коментираме проблемите на професията международен шофьор, за нейните трудности, за лишенията и компромисите, които е направил със себе си и семейството си, за да бъде пример за подражание. Готов съм. Здравей, Митко! Реших това видео да го заснемем на твоето работно място, защото тук зад волана е преминал почти целият ти живот. Нали така? Точно така. Как започна всичко? Кога реши, че искаш да станеш международен шофьор и къде стартира твоята професионална кариера? Това беше 80-та година, миналия век. Миналия. 80-та година? Да. 35 години са изминали от тогава. 35 години са изминали. Работех като автобусен шофьор, реших, че трябва да стана международен шофьор. И стартирах в град Пазарджик, тук изкарах пуца. И първият ми автомобил, който съм се качил, е Берле. Това в школата на Сомат? Да, в школата на Сомат, град Пазарджик. Точно тогава празнуваха 10 годишна от създаването на нашия гараж Пазарджишкия. Точно аз когато започнах. И... Колко време премина в този път за обучението? 3 месеца беше професионално учебен център в Пазарджик. След това 1 месец бяхме на стаж като монтьори, да се опознаем с автомобили. Да, техниката. С техниката и след това тръгнахме 2 човека с едно Берле. Той е 280 коня с 6 скорости, много неудобно за шофиране за международен транспорт. Това ти е първият курс, който извърши в Сомат? Да, първият ми курс беше с Берле, Австрия, Техеран. Австрия тогава беше безвизова, тя не е била никога визова. И най-напред ми пращаха до Австрия, товарим Техеран и който стиска с това Берле, се качва на Мерцедес и става международен шофьор. А ти? Колко време изкаран това? Един курс. Един курс и стана професионален шофьор за Мерцедес. Качиха ме на Мерцедес и тогава вече ми беше много по-лесно. Значи курса с Берлето трябваше 22 дена, после ги правих за 14 дена курсовете и то сам. Защото Мерцедес е Мерцедес. Аз съм влюбен в този тип автомобили и друг автомобил до сега не съм карал. 35 години само Мерцедес. Никакъв друг автомобил. А кои страни посети през всичките години в Сомат? Има ли някакви по-интересни дестинации, които си посетил? Иран, Ирак, Сирия, Йордания, Кувейт. Това ми са в Близкия изток, които съм ходил и през Турция постоянно се минава. А Европа са 1-2 държави, в които не съм ходил. Интересните държави са, най-ме харесала Франция. Като дестинация, като комуникации, като пътища, като отношение на хората и Англия. Англия като възпитание в управлението на автомобила. Винаги са били толерантни хората. Никога не са те засекли на пътя. Винаги се движил спокойно. Да. Защото там е движението ляво, а ние сме с ляво волан, като дадеш 10 мегачи, веднага те светват и те пускат. Без значение с каква скорост кара той за теб. Дори учебните коли ни светкаха да минаваме, да тръгваме. Може би така ги възпитаваха инструкторите. А какво те накара да станеш международен шофьор? Любовта към професията. Любовта. Все още трябва в тебе. Още. Аз ако не съм на волана, аз съм болен. Просто това е някакъв стимул да живее. Просто да съществувам. Ти си вече пенсионер и все още продължаваш да управляваш професията. Това означава, че има някакъв адреналин в тебе. Направо това ме държи жив. Това те държи жив. Направо чувствам се, като съм на волана, се чувствам, че съм по-млад. Аз вече не съм толкова млад. 63-та година карам, но когато съм на волана, се чувствам, че съм по-млад. А срещна ли нови приятели през всичките тези години? Много приятели съм срещнал. Много. Но истински приятели са малко. Да. Според теб какво се изисква за твоята професия? Кураж, наблюдателност, решителност, физическа подготовка? Вие карате по... Тие неща ги се изискват и всички, които ми ги прочетат, се изискват, но най-вече съобразителност и толерантност между колегите. Да няма засичане. Сега като трябва да пуснеш един колега, една кола не е фатално, че ще мине преди теб. Но има колеги, които винаги засичат, не дават път. Това не са истински колеги за мен. А това ме навежда на въпроса, старата школа по-добра ли е от новата? Означава ли, че младите шофьори са по-прибързани, по-агресивни, по-са прибързани, по-ни съобразяват с много неща.
особено когато пътувахме за Азия, не си качиш веригите против буксуване, много хора загинаха пред мен. Просто съм виждал хора, които си жалят труда, не си качват веригите и си отидоха така млада младина. Да. А и много страшни баири през Турция и аз даже съм контактувал с по-стар колега от мен, като пуска много бавно баирите. Викам, бате Тошо, няма ли да ми се смеят? Вика, напротив, ти точно така трябва да пускаш. Бавно, защото тогава нямаше тези спирачки, тези дискове. Да, тогава беше барабани всичко, ексцентрици. На третото натискане почват да пушат колет. Спадат гуми. Трябва да си много съобразителен, много внимателен и да не бързаш. Да. За да стигнеш жив и здрав на определеното място. А през голямата част от времето си прекараш сам в кабината, оставаш насаме със себе си. За какво си мислиш? За семейство, децата, приятелите, които си оставял вкъщи? За сега вече те са големи моите деца. Какво да мисля за тях? Те си мислят сами за себе си. Аз си мисля за внучето. Докато беше на младини? На младини си мислех за много неща. За млади жени, за моята жена. А какво мисли съпругата ти за това, че ти стана международен шофьор и прекараш и повечето от времето си навън, извън семейството? Твоите деца празнуваха своите празници без да те виждат и сте чакали с нетърпение? Те наистина са ме чакали, защото знаят, че като се върна нещо ще им донеса. Те се радват като деца. Съпругата ми в началото беше много против да започне като международен шофьор. И точно тогава ми се роди малкият син, 80-та година, на 30 ноември. И тя ми казва, станеш ли международен шофьор, ще се разведа. И вече 40 години се развеждам. Още не сме се развели. А мислиш ли, че тази професия те ограби в семейен план? Има ограбила и много ме е дала. Много знание, много съм видял. Значи ме ограбила от семейството ми, от приятелите ми. Приятели съм имал много по пътища. Но моите приятели, които са в България, се броят на пръсти, а рядко се виждахме. А какво би посъветвал младите хора, които те първа поемат по пътя на международния шофьор? Как би ги определил? Младите хора трябва да му идва отвътре, за да стане международен шофьор. Не да има нужда от пари да стане международен шофьор. Да може да мисли, че ще се справи с тази професия. То желаещи много, но можещи малко. Значи, те имат много хора желание да станат международни шофьори. Но като не му идва отвътре, не му се отдава, не може да се оправя пътища, не пита. Аз съм на 3 години и пак питам, като не знам. Да. Тия граници, тия митници се сменят постоянно нещата. Ситуациите се сменят. Не питаш ли, грешиш. Тръгнеш ли сам да се оправяш, бъркаш се. Аз съм питал много по-млади от мен шофьори. Как е тук, каква е ситуацията, как се оправят документи на границата, къде трябва да отида на граница, която съм забравил вече. И ги слушам, като ми кажат. А и мен като ме питат, не съм отказвал на никой да покаже. Благодаря ти за този откровен разговор и ти пожелавам на добър път и безаварийно шофиране. Бай Битко, благодаря ти.